Ne de ses bağladı. Bu vardan bu niye bu? Напрягу пак тома, бе, напрягу. Салто, може ли да правиш салто? Салто, може да правиш салто? Давай! Браво, е, направо ще му салто. Давай пак салто. На къде го не направи салто? Ари, бе! Танцуйте сега да им! Фърли там е това, разкършта! Свали тази качука! Превърти се! Покажи му къде се превърти. Покажи му, бе! Покажи му! Покажи му къде се прави салто. Покажи му номера с ръцете, да се прехвърляш. Не си се намокрила, добре. Превърти се! Покажи му, бе! Виж сега той го прави, виж го! Ари! Гледай сега! Ари, бе! Ай, стига толкова.